И здравейте хора, благодаря, че ще гледате това видео. Мъкни бе! Здравейте хора, благодаря, че гледате това видео, ако изобщо го изгледате до край. И днес ще, понеже строят нов апартамент в нашия квартал, аз и Васил решихме да направим видео, да ви покажем хора как изглежда самото нещо и дали ще хванем нещо странно. Защото до сега не сме хващали абсолютно нищо странно. Добре, сега това е първият етаж, там долу беше гаража. Шли го това бе да пак? Някакво дете врещеше ме. Има едно дете тук в околната среда, брат. Казва се Пени. И крещи като лудо, ако не му дадете айпада. Сега, тук не мисля да има. Брат, това не е фолия! Извинете, че не се вижда много работа. Между другото, това е моята стая. Не е моята стая. Всъщност те. Брат, това е моята стая. Стария апартамент също ще е наш. И тук е моята стая, между другото хора, или това е трапезарска, не помня, защото тук няма абсолютно никакви детайли това нещо. Защото тук що го построиха. Добре, ако това е трапезарията, окей. Мисля, че знам къде ми е стаята. Обаче, за сега, Василия, чул ли си нещо странно? Виждал ли си нещо странно? Окей. Брат, ти взели си телефона, бе, пак. Брат, натам не сме ходи. Василе, говори по-често, брат. Я ти свърни фенера ти. Аз ще да развърни с това фенер. Мисля, че не мога. Да, не мога. Окей, те има някакви врати, те са на шефа на това. Не бе, това е моята стая, да, забравих. Това ще е моята стая. Обаче ние сме на 4-тия етаж горе. Сале, вие сте на 4-тия етаж? Да, че сме на 4-тия. Окей, брат, бахти му. Тук май ще е трапезарията, брат, не знам. И извинете, ако правя това видео безинтересно. Чакай малко. Василе, искаш ли да почнем ново видео? Не, давай. Всъщност, окей. Сега, Василе, взел ли си телефона? Извади го и си изтегли имаш ли мобилни данни, всъщност? Дай. Окей, няма да правя нищо сега. Окей? Аз имах предвид това да изтеглиш едно приложение за духове, ама нищо. Аз не вярвам в тях. И аз. Тук бяхме. Да, тук бяхме. Втория етаж вече го разгледахме. Това е първият етаж, пак там го е. Тук са някакви маля, брат, там. Това не може да е моята стая. И даже няма и шанс да е моята стая. Тук какво е? Това е шефа сигурно. Не, това е на шефа на това офисарът. Ама, мамка ти... Да бегаме ли, бе? Бег, брат, бег! Бързо долу. Чуш се отдолу нещо, брат. Или отгоре. Къде си чу? Няма. Беги, брат. Какво това, бе? Брат, какво беше това, бе? Брат. Хора, спираме видеото. Аз ще бъде с едно карча.